Това е втория епизод на нашия летсплей. Както виждате, стикито ме удари. Добре, колко пъти помпех и не почвили да убих. От последния път не сме играли. Хич. За тебе не знам. Ихо. Петю. Да. Тук не се задушавам. Чакай, сега отиваме при стикито да видим. Това е нещо, като стая от вода. Прави нещо във водопада. Това не е вода. Никъде. Но виж нещо, като стаечка, ела. Идваш ли? Клекнал ли си? Не. Петю, обърни се. Това е тук. И не се задушаваш там. Нагоре. Както виждате, като подземна стаечка. Що не се направим подземна стаечка? Вау, колко бързо гладя. В частта имам ли храна? Ау. В частта храна имам ли? Глутен фреш, мам. Не дадеш ли? Виж кокошките. Трябва да щупиш тревата до нея. Ау. Мерси. На колко си? Има отрови. Аз? Не. Как ти? Да, че ме избави от мъките. Така се избавя човек от мъките. Вау. Тикви. Ние си имаме. А не, май нямаме. Имаш ли? Не. Сериозно. Трябва да ходим чак там. То явно там спално. Не спално. Лагер. Не знам как. Петю, видя ли ей там? Къде? Ей там на спомена. Не. Ела с мене. Видях ги. На върха. Да. Сега веднага си ги засадим. Аз влизам тук. За малко. И Петю направо като види някъде да има пещера и буквално скача вътре. Много съм алчен за ресурси. Тикви не са ли алчен? Какво се правеше? Кейк, торта. Никаква кейк торта. Не торта. Пъмпкин пай. Да. Чикън пай. Лъжи. Стигнах едната. Скелет. Но тръпи го. И забелязва ли, че тиквите са... И така скелета на уби. Добре, не трябва да коментираш всичко, което... То го изписва на екивана. Буквално. Мисля, че работата ми свърши. Моята не е. Видяхте как стигите падна от планината. На едно сърце съм. Ей, как се радва. И скелета може на един удар, ама... Ама ти записам как паднах в планината? Да, то се видя.
Чакай, аз се обърках къде ми е лагера. Както виждате, скелета на убива, тръгва си и пак се появява. Виждам те. Стане на място малко ли? Вау! Точно влизам при теб в мината и... Това е да си слабак от класа. Единият бива убит от скелен, другия пада от високо и му взимам тиквите. Взели ли? Да. Добре. Значи се връщам в лагера. Ти не ми трябва. Кое са тиквите? Тебе. Бе, обърках се. Ти не ми трябваш, ма тиквите са от тебе. Пак ти трябват. Аз нямам. Вау, и се отрових. Пак ли бе? За 25 минути. 25 секунди. 1 минута и 25 секунди. Искаш ли да идвам да те избава? Не, то ми свършва. На една секунда. Готово. Не мога да бягам. Обърках посоката. Не мога да бягам. Подминах лагера, нали? Не те знам. Но ясно, че съм подминала. Ще има само едно еган. Ау! Как му да? Някой овчен човек сигурно ги е взел. Овчен човек, ти ли взе? Аз го сложих. Да се пече. Щото пък го взе. М? Щото пък го взе. Да. И след това Как го решил? своеде. И като казах за печен, трябва да изпека една пържола. За мен. Аз пика 2 за мен. Да е едно. Не. Няма таки с нещата. Тук нали всичко рок ще пече? Да, ама ти тук ще кажа една пържола за мен. И аз ще кажа 2 пържоли за мен. Пържолка искаш ли? Не вижда не те удари. Чакай, Те са да слагам моите. ти ги в честа. То трябваше да си така моята. Ще еднакви. Не знам. Аз нямам да трепа чудовища. На мене меч няма ли? Взе моя каменен меч, нали? То се крафнах. Пак е върнала времето Оп. назад. Крипърч. Моето любимо? Твоето любимо те уби. Не. Къде е камъка между другото? Сериозно ли? Какво? Скелет. Стъки, я ела за малко. Как изведнъж стана нож, бе? Я ела за малко. Ей сега, първо да се събера материал. Събираш прът за... Още малко ти да кажеш пръц. Събираш прът за камък. Пръц, да. Събирам пръц за камък. Аги, ти къде ма чакаш? Аз спа Правя вече. си меч. Идвай да спиш. Че аз съм легнал. Агва, грабим чудовища. Няма на 2 сърца съм. Нищо. То по-хубаво като сега малко. Уби ме първо. Не мой. Лигни на леглото. Добре. Да те възроди там, като умреш. Ама трябва и двамата, нали знаеш? Не, ти просто като легнеш, той ти сетва там спаунпойт. Не ми дава да легна. Вау! Не ме сетва. Ти ще кажеш. Ама не трябва да спиш, само лягаш и готово. Сигурен. Да, вече ако умреш, там сте. Там сте. Ей, сега ще видя. Ще изпробвам за зомби вилича. Я първо ме уби. Зомби вилджера е важен. Спална ма. Нали ти казах? Зад тебе. Да, знам. Отивам да убия скелета. Ау. Да ми помогнеш малко. Аз? На тия ти трябва. Аз без бутчета бягам. Как бягаш тогава?
Да го убия ли? Не, къде? Ей, на едно сърце съм. Чакай. Дай да му Тебе. изготвил някакъв капан и аз да вляза в Добре. капана. Ма, ще чакай той като чули. Ама и покрив трябва да му сложиш. И паяк ма гоня, али? Не знам. Вече и аз не знам какво да гоня. Защо копая с меча? Оф, щях да биха вилджер. И само да не паднеш под мен. Аз трябва да Ама падна. чакай, аз не съм готов. Покрив трябва да направя. Ай, че и нормално зомби ще ме подгони. Да вземем блокчетата. Бъгнем. Ти не се движиш. Зомби вилиджъра не се движи. Ей, сега ще изкага. Оправи ли се? Не? Е. Изведнъж ги взех. И бият ли те? Защото съм на високо. Да, да те я. Да влизам ли? Още не. Абе, ти какъв покрив правиш? Не дей да влизаш. Ами аз ще умра, докато ми викаш не дей да влизаш. Влизам. Не още. На сърце и половина съм. Добре, влизай. Табон то докато стане. Аз ще да падна. Пам. О, ма аз имах блокчета у меня. Кой ма пи? Да слизам ли? Убиха ли така? На половинка съм. И... Вилджера избяга. Сериозно ли бе? Да. Не, той е вътре. Значи ме е гонял друг. Ало, зомби! О, идва едно сайран меч. Знам, видях го. Да му пусни меча. Петьо, Да. има и зомби вилиджър. Да, знам. Аз мислех, че он е избягал, пак той бил друг. Да влизам ли да ме убиват? Да ти кажа ли? Занимавай ги бързо. Не мога. Удари ги. Те тебе гонят. Оп. Благодаря, че ме подгонят. Ама аз имах блокчета дърт в мене. Трябва да таковаш тавана. Ще изгори ти. Служи просто блокчета над главата. Ще му сложа. Какво? Крипър ще гръмне. Бъгна ми. Виж? Е, това е, Петьо. Развитието. Давам ми да бутам крипъра. Зомбито ще ми пъхна долу. Зомби вилиджър ме гони. Как се радвам аз. Ма трябва да ми блокчета дърт. Еми чупи. Аз Ами не вкарвам. ми дава да тръгна. Не? Ах, Ендерман до мене. Кради ми блокчетата. Вкарах ли другия вилиджър зомби? Вилиджър зомби. Ендер ма блокче кладиш. О! Какво стана? 4 в 1. Кой загуби? Аз. Защото ми прилетяха направо. Ма прилетяха или хвърчаха? Хвърчаха, бе. Има спална отвърна. И Ендермана спокойно седи. И аз ще го бутам долу. Ето Ето. виж. Има 2 зомби вилиджъра долу. Хора, това ще е един от най-скучните клипове до момента. Още не е нощ. Ак да спим. Пак ми бъгва и не ми дава блокчетата, които правя. Има 2 зомби вилидж. И аз високо. Аз карах и двата. Покрив на тези зомбита Аз го сложих. ще... Никакъв покрив не си ми сложил. Ай сега чупи тез. Ама трябват ми блокчета.
Ето го този покрив. Какъв си умен. Знаеш ли колко блокчета имаше там? Хора, това ще бъде края на епизода. И чао!